Ko je dežo? Čips? Ko si... Kaj še čutili? Ali še ga imeli takova? Za noski. Pa taj za noski, pozabavno še. Fashion show, ili fashion show, ili za maske. A to nove skin Love Thorn, kje je Frita? Bilo. Da, če, bilo. V to je stav, v to je stav, da, bablinga še, no je kombinacija za fashion show, to moda izmisla s tjah. V černo to srce, moda izmisla za Dark Bomba, čovjek. I tva červeno to, za koj skin mogo da izpoznam tva červeno? Za to je Rox, mislim. To je Dark Bomber, da ali ti raničko? Da, ima raničko. Koja to zbiva, tja je jaka raničko, to česno kazam. Sam kazam, nema kif. A ti se skup. Bravo! Ajde. Ajde, čede. Ti je dreči zapraneli se tuka? Da. Ajde. Tako mu govorih и викам, чакам дочко да влезе в банята, за да влизам и аз. Ajde, imaš nova krpa. Da. И аз ще влизам сред малко. Ajde, той кога ще тъв това е? Че не тръгнеш човека. Не знам, но е топ. Ма в първо мисля, че сега там... А ти му чекаме, гледай стрима! Ами в първо мисля, че сега до там, не знам, до 10 и половина. А първо месец. Е, кога ти че не ме гледай стрима, бе? За да, о, thank you. За да... Какво за здраве? Махте ми, ако съм на стрима. Ей, кога ли са на стрима? И ти. Милко, махте, това ме е новия скин. Майка. О, вой, чай, че смених скина, сега ако стакне, ще съм убия, бате. Що, не го фей върнят неш? А, да! Едит стайл, ей, това е едит стайл. Бах, тя ке скинава, не. Да, хадам само с него. Ишпия килга. Ау! Бомба е! Звездичка! На каре? Опа! Между другото тия кайли носи тия със тъски. Виж какви иди сега. Малко обидно такова. О, педал! Ти си педала, коце. Ко ми викаш? Ти да напишеш на тоя стрима I'm live. Имам. Имаш ли? Имам топки! Ако имам, ги пръщи на етам жалбо! I am live now. Гледаш ли, бе? Кажи на Окан, че и аз искам гифт. Няма гифт. Окан, ще ми гифт, нели? Ели? Нищо не си написал. Написал съм. I'm live now. Не. Написал съм, ема умник! Че си болен, не аз. 17 човека, хайп! А пък сме само 8 на стрима. Ето сега ще писа. Сега ще пиша. Ай... Къде бе? Е, да бе, маня! Аз писах! Писах ти, писах, сега ще пиша пак. Ето, I'm streaming now. И това може. Мирка, много искаш гифт. I'm streaming now. Сега гледаш на мабани, ще убия, ако мабани човек. Не, просто прекъсна за 300 секунди. Що?
Что? Нямаш правда за всех промотваш. Майко! Знаешь, кой ты не на твои? То Will XXX. Йоу, what's up? Subscribe for my channel, bro. Thank you. Написали домашните, давай написай ги. Я му направи кога? Ще направя, когато си ми дал кул. Трябва модератор и ще му бог. Да видим. I subscribe and like. Thank you, bro! Thank you so much. Look. I'm the hate skip. Got a Lil X, sub to me, please. Sub to me. Чика, ти ли имаш канал, бе, умник? Купаеш там нищо. 18 човека. Ще ма направиш ли модератор или? Няма. Някото направя модератор. Билет водка. Билет водка, йоба. Билет водка. Билет водка, йоба. Направили ма? Да. Я. А, добре. Я. Йово, Лил Некс, XX. Давай, трябва да си дискорд. Кво? Да, вижте. Кво е? Не трябва ли да си в дискорд? Кво? В кое? В кое, бе? Я пиши в нещо в чата. А. Ей, малко, бе! Пуснал си ми таймаут. Той не... Кога ще тествам? Стой 20, 240. Ще трябва да чакаш 5 минути. Ох. Те, които някой мина. 9.55, значи до 8 часа трябва да си имам бухна. 8 и 1 минута. Трябва да си имам бухна. Е, маняк! Пиши му старт. Кой ме на стрима? Ти ли си ме на стрима, бе? Що, бе? Ничи ме на печалата. Да заслужава много повече от мен. Бата, печалата дойде на чанела ми. Майко! Събскайб не ли са бъдно, бе? Що си? Колко съба имаше? 20-те. 24 има. Еми, бачи кефа. Ей, тя насъдна ли са, малко, бе? Тук ще насъдна ли са, бе? Дай да видя. Не е спокойно, бе. 24 си, бе. Ми, какво се направи сега? Що се смеш така, като вам яски? Не, бе, гледам едни клипчета в Инстаграм, тук смешки. Ми се смеш как будола. Сега съсъдих, че мога да мъгна всичките ти виолари. Искаш ли да пълваме? Искаш ли го направим? Искаш ли? Искаш ли да те махна от модератори? Ай сега да кажа, ще блокваш. Малко, ме! Нямам използваш стрима за нищо! За ко... Е, малко ме. Това ще отмана напред. Не сега ще го правя с полко. Не можеш? Мога. Мяко тук ще го правя.
Kakšen takova, majko? Ало. Тук? Тук, кога ще сте, кога ще пускат, вече двама човека са се махнали от това, бе. Знаеш, кога са ще намеря друг на вършенка. Кажи му на кой? Изпъти ми такова. Много вида. Това на това ми е пиле стрим. Ко? Не. Чекай ми сега пише шалта. Е дулта, бе. Или нещо друго. Или one by one. Синьо. Синьо? О, майко! Нямаш комбо, нали? Главно, на Юлъп ли е? А, не знам ли какво е, брат. Аз се чакам го да бъдам. Синьо, синьо, какво синьо е? Не е ист, майко, тъс не е добър. Там, знаеш как ще ми лагва, бе? Там играе. Майко. Не ист. Стелфа ли? Чакай, бързо. Кажи ми, че не става. Стой, пересъм. Чакай. Стой, пересъм. Стой. Готов! Молата. Не, фу, главно или малко? Малко. Фу, стой, пересъм ли? Да. Не, чакай, не знам. Чакай, чекай какво е апдейтс. Ф, 150. Напиши удивително 150, удивително код. Малко или голямо? Малко е. А, добре. Пак ми бъгнала, човек. Е, ист. Човек, не ми сега на тия късна, но тия такова. Ето го, ето го. Почеха ли, бе? А? Ето още, ето още му играем. Ева, ти почеха ти ли или не? Ева, ти аз не, още не съм почнал, бе. Ма чакай, бе, ние няма да играем на това, чакаме в други дух. Не, очакай, просто лан вилан. Ух, брат, само сто лан вилан. Кул, ай. Ай. Боксайто е? Не. Никво. Ай.
да, тя много ще видиш. Опа. Но тая по-яка, бе, тая по-тайхатската. Опа. Да, и аз. Махай, чакай. А, what? Аз го махам, но той не иска. Да, че е такова. Е, пак не иска, бе. Готово, бе, айде, давай, реди. Хоча не прибавих в публик. От два мъчека съм не снима. Един не май знам кой е. Ти ли си му настрима, бе? Не, не си, не си, не си, не си. Колко човека са настримали? Двама. Сега ще настрима, защото ти ще го гледаш. Фу, ай, няма ти мазам, никой вачва напред такова модерато. Изчитвам във всеки стрим. Дори без да играт това. Окей, ще направя, айто ми пише нещо. Чай ви да джедай дена. Готово вече си модела. Кот си лека, откъде тя ба? Не. А, да. Забачи сме на NEIST. Я пиши в чата вече. Добре. Не ми дава. Цъкам върху на това му и не му става. Я чипавам. Това съм вече нормално. Я вижда ли такова, че е на аут? Добре, имам тема човек на стрима, знам, че един на сети, другия мисля, че е Марти, ама третия не знам кой е. Който е третия да пише в чата? Който е третия да пише в чата? А, маяк, чата ми е бъгнал. А, двама човека съм. А, да, ще ти се отиде такова. Да. Чата ме е бъгнала, макар е. Аз ще го гледам от телефона по едно време. Боксфайтър, ще се пусна. Не. Ай, боксфайтър. Боксфайтър. Дейте, Що звънувал съм нещо такова? Аз съм звънувал с... Тъй, сега ще го пусна. Донито. А, бати, що мислиш, че лъчи от тъп, бе? Мен на мъки фи. Как зовеш? Хайде. Мак, так, юка, много голям твоето, бе. Нажил съм. Бъй, коци! Не се ли си нажил, бе? Go to channel. Как се нажил, бе? Не си нажил. Не си нажил, бе. Мой, тук ти гледам. Чачи, майко, не мога да иди това. Къде си, бе? Бати, ти сега ще му убиш тук. Чайчи, влизнах! Да. Майко, това ако да беше хит... Това ми се пречу, че е хитно нещо. Ти се зад мене. Не спрят да сложи такова. Ай, спрят ме капиш отгоре, маняк, знаеш колко... Сега не мога да върта Нямам патрони за нищо. Къде ми е капана, бе? Няма
Pa si di čas, vidi čas, gledam kapanči, imam vatine. Na deset to. Da, va, napao. Da, to ne deset. Kako je mu tako hitno, ve? Da, ne mogla. Na dve! Ама аз те даже не ходим пърт. Ба, ти не стримваш, бе? Не знам. Не стримваш! Голто чарел, пиши ми, пари един ден си стримвал. Най-стария стримвал. Ти вчера си стримвал. Ти го шерпам, да, да, и на мен. Да. Ето, прати ти го в Messenger. Аз ще го върна. Чакай, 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 чакай! Че тъпта зона ще има такова. А, да, стъмваш, стъмваш. Ай, да, бивай да списваш, бе! Много хитвам. Как ми дейм си? Оце, ай, бух свайто е! Не искам тъпя зона, че тъпата зона ма претиска. А, мате! Лаква ми, защо ми лаква? Лаква ми на куче. Лаква ми, бе! Виж ми, не стема, че ми лаква на куче, бе! Какво? Аз мота хитна, маняк. Лаква ми като куче. Им презежа, как тонча. Бати, защо ме лахва? Бати, ламе аз. Ма сега как трябва си гледам стрима между живот, като съм си изключил интернета на телефона? Просто понякога, като свират, спрашват ангелите ми казват. Вече ще останеш един. Кой втория, бе? Ти имаш лав пъмп. Как така? Обясни ми сега. Стига ми ден си. Твоята на нас. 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 Малко му бати! Мислиш, че не си сложил с това, малко. Искаш да бълз да мина там? Искаш ли бълз да мина там на дубете? Давай. Айде! Добай, как ще ми кажеш? Добай, бе. Как да се пътя по такова? Сенситивити. Оу, майко! Сега ще га като това. Кажи го, като Джарвис. Да. Аз съм по-добър. Де? Лъка! Не спаля, бе! Не е така! Само като джайваш играя. Бати, джайвис беше толкова добър, сега някакво бати слага. Как искаш да играеш, бе? Да се направи нов профил. Да се направи нов профил. Що не се направи просто дипломатски профил и готово? Тихо, няма, ако ви от ще играеш докато банна. Ко ти стига, маняк? Много да ти стига, като ме закишваш някъде.
това беше много стълба. Легит, бате! Само заклишеш и искаш да стана на едно къв. Много е му месе, честно казано. Ми маляка стан, ти само блупваш. Ко искаш? Като си лама нормално, бате, ама чак такъв. Сега ще паме на тази готов. Да, сега той ми... Бате, на бокслайто вече съм по-сериозно, колкото на зона в Тиманя. Ти на зона сам... Само знаеш да ме блупваш и нищо друго. Ба, ами... На бокслайта получи тъкъм от тебе. Да, да. Не. На бокслайта не знаеш как тъкъм. Най да видим. Внимавай ти. Що ги знаеш каски бия? Да, бат, сега и някакво ще ти вължа само да ми биш главе, нали? Да. Бат, ти си тума, инвайтвам с тъйма човека. Играем тук до 10 или до 5? Това е до 5. Ай, като направим 10, че учеме по тях. Гей по-бързо да играем. Мочай. Стопи! Да, искам. Ще ми искаш бандажа. Остава това же, умник. А, ти му пуснал бокс PvP. Абе, бата, аз съм бокс PvP, не мога да играя, казвам ти бокс файт. Не, има по-голямо пространство. Бах, тук ба. Дай ти пуснал бокс файт. Файба. Файба ти пускам аз. Аз ще пусна на хубаво. Сега сменя кима. Ага, добре, това вече е долу. Трябва чекат за зарега, едно бабло такова. Това само не мога смърдам. Защо не ми дава такова, бе? Мога да скажи пътна. Ей, уж ма кляпаш. Мамка, не си държах стоенето. Опа. Меси. Няма вам да го едит на бест. А спуса, бе! Ело, бе! Ако искаш да направиш, аз съм те да знам. Ако са, ай покажи се, бе, малка женичка. Много пинг, ви каш. Гадък като лейджа, за лейджа. Няма да имам такова. Няма. Да, не си толкова лесно. Мамко, сам не взе. Много кляпаш.
на голямото просто с час, т.е. месец, като просто начал ми играть в бакта, си пасил бакче, но ще хотели за тип, ще говоря. Бакта, като ми... Май, той ти не ръчкаш, бе! Ми ти не ръчкаш! Ма, какво да кажа? Що не, защото на по-малко е, зломи. Лево, как ми държиш? Ну, какво искаш да ти оставам като някакво дворче? Как ми само без... Ай, я! Няма да ме таковаш. Няма ми я взимаш. Ай, ай. Това не, това не е мое. Аре, баш тъпата жена ти, бе! Не знаеш, че ще му... Жена, бе! Когато на едно. Не цъкаш. Ми. А, вече ми не става за лъпенчко. Ще ги дам на пътя. Ах, тъпата жена.
Бягам и го въпреки вече. И бягам. И го пършим. Fuck.
Ако да говори. Колко трайхард може да се прави? Аз тук се пробвам, че трайхард може да се прави. Кой аз мога да трайхард на куча да е? Чи аз не мога да трайхард? Няма как да го бъдам, ако убия един път, той ще... Или ще ми се легаве, или... Сте известни с TikTok, подминете това видео. Но ако не сте, всеки, който има по-малко от 5000 фолуера, да направи видео с същия саунд. И всеки, който види видео с този саунд, просто да хареса неговото видео. Аз съм хеликоптер. Опа! Те, че 5000, какво има? Wait! You're about to see the king, Kobe, with your eyes closed. Don't believe me? Stare at the white dots on this photo. Don't take your eyes off the four white dots. You're about to see Kobe like he's floating in front of you. The minute you're gonna look at a white wall or you're gonna look up at your ceiling and you'll blink over. Ето е дом. Дейди, дейди, чуваш ли ма? Ако ма чуваш... Ай, дума. Дейди. Еди! А, как ти че так мочуваш? Теди, чуваш ма? Теди. Теди, включи се в шалките. Че си нов скин бал? Ти на това скин, бе! А? Моля? Ко викаш? Кой ти гип на това скин, бе? Брат ми. Трябва да му кажеш на мен на Вой, брате, то, нали си купил това пак и не ми даде V-Box-те? А ти тъпи си, бе, трябва да минаш чалендж за тях. Лав, какви? Ми, нормални дейли чалендж. Completed Mission Objective. Дейли, да. Това са дейли чалендите. Какви ти дават всеки ден дейли чаленджи, на всеки чаленж ти дава по... зависи колко V-Bucks. Ама и колко ти искам време имам, нали? Да. А, да. То скин е бомба. То скин е бомба. Много як скин. Аре, ай, трай как ваме. О, коце. Бимо, бе, ой, човек. Бати, добре. Защо ми се беше трайхард на толкова много? Де значи, просто защото знам, че си по-добър от мен и нямаш какво да направя. Чао, че това яка ми се трайхард на толкова. Да, че, ти знаеш как му трайхард?
Аз се оправдявам. Да, аз му трябва казвам. Да. Да! Дейте се взял нов скин. Не мога! Да, виждам. Дейте, че ми сега трябва да се изделя митки. Трябва сега да има с изделя митки. Да, то, да бе, то се чуя. Ааа, ще ми кажете ли как да ти мина? Много ли съм? Добре. Между другото, тоски са с кове. Той е мишка много яко се играе. Как да ти мина дири мисията? Чека, после ще казваш, че си готов. Или се правиш на... Или се правиш на такова парти асист. Така най-ново ще помогнем на парти асист. Не ще ли да правим на бързо. Кефи ли бе скина? Да, много як. Аз много го искам от черния сезон. Виж кой як кирка. Става. Само раницата сега се чудо да е ранен. Ние скочите такова, играхме малко фешен шоува. Ама с кой? На такова, на един ютубър. Как се казва? Не му помня, те един кус сочка. Мисти. О, кой пуска тази музика, бе? Кой пуска тази музика? Моя гран са чова. Между другото, този скин... Моя скин, знаеш колко е голям? Бах тия. Плане, днеска имам ли шанс да се бера V-Bog за този скин? Да, ако имаш 3D или мисти, май взимаш към 500 V-Bog, нещо такова ще имаш. Да, ще вземеш 600 V-Bog. Да, 600. Да, 600. Ма не, 2000 V-Bog с пазарно ти пазиги. Взимам ти, първо си взимаш 100, след това 200, след това 300. 300, че вземеш пилен джалки, брат. Да, можеш да вземеш пилен джалки. Аз си събера за Vision. За Vision, да. Може да вземеш пилен джалки и Vision. Коя да? Не, аз ви сега пилен джалки. Не си купа за... Мисъл. Един скин, една скинка, да. Футболистата мисля, че взема. Че, да го... Моля? На мене. И на мене има. Аха, че... Била, додо. И тук е! По-скоро пекочето е. Аз имам помпа. Добре. Дели. Масъм гаранти. Ето ми, къде е? На покрива, внимайте на покрива. Додо, внимай. На покрива ли срани се ще? Майко! Как е това? Нямаш една, но е! Найс! Долу, бери тук, бери тук! Там! Дей, парам, парам по тебе! Трима там! Майко, отивай пекоцето! Не, отивай пекоцето! Добре! Няма как да е горе, Вайви. Няма как да е горе. Това не мога да върши. Ей, за тебе! Не мога да върши, Вайви. Не, да хвата не си. Маня, не виждам на 16! Майко, този дед ме убил е, се казва НУП 2, 4, 5, 7, 9. Но яко е бъде. Маняци, маняка си изкъпи. Дайте ли ти е? Чакай, без искам лиза. Дали си 6 патрони за пъпът, 12 за такова, за да мога да... За 12 за асалт рейфа, за да мога да убие. Кото, ще ли сте им въжа? Чакайте, я ще летна. Да пусме мислите ми на партия си. Не дейте за Вилани и ти летни. Що е? Ще пусме в соло игра. То напусна. Мене ме пусна. Мене ме пусна. Ето пусна напусна. Вече напусна. Не си напусни ли? Не. Добре, ще репите ли? Я лепнете. Джай, виша, ги заберем, че ме лепнете. Аре, аре.
не искаш да скочим първо място, обещавам. Брат, какво ще скочите първо място? Ще умрем. А как се пускат на партия си? Не искаш върху тях. Тези това е добавен от 8 сезон и ти сега питаш. Аз много рядко се пускам на чалънчета, брат. Брат, Делек, стърсти, като се натърпи, я мога. Колко да левкаме ли, бе? Аре, леде. Чакай, сега на бързо. Сега на бързо умирам. Пейт ин Чайна. Не, не, давай спойте. Ууу, скин е много яко, бач. Не знам, много яко така да го взема. Ретирах карта на Fortnite в чапта бек, метър на метър. Закачихме я с стената с лесто и купихме дарт стрелички. И с тия дарт стрелички ще ги намерим на карта. И дарт стреличката, там ще падам я в играта. Така че това било се очертава, е много интересно. Ой, гледам за първи път го виждам да играе в 9 часа на мен. Кво? Да, я. Кво виждате? Да играеш в 9 часа. Да играеш в 9 часа. Как и 9, бе? Добре, сега ще ви беше път. 8 и 6 и 5, бе. В 9 часа. Сега е 8 и 4 и 5. Доане, ети мини. Аре лепкайте, бе, бро. Ей сега скачам на друго. Сега умрем. Но? План умря. А, не. Убили човек. Айде, Матео, бе! Да, бе! Да. Пусвам съм с тим бери. Даде ми 0, даде ми 2 брик. Ей, ще едно. Не, не мога да тук, брат, нямам никакъв мат. Който тук има синтактикъл, бе? Ма ти къде учили, бе? Няма го дими. Ще го взема. Че нямам никакъв мат. Той аз. Много съм. Майко, някой ми идва. Ето го, ето го, виждам го. Ало, лъка мене! Не мога бе човек, нямам мат. Идвам. Набя... лайте. Кресна долу, кресна долу, кресна долу. Как бе? Той би минта. О, фак. Къде е така? Изключвам, ела, най-долу, най-долу съм. Ей ти, бик, бик, бик! Не! Там, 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 там! Имам бъч. Дю! Хале, бе! Умряхте ме! Куто ли дю, бе? Умряхте ли? Не, чакай! О, да, бе, куто е. Колко кило сте? Много. Някой нокнат ли обича? Аз съм нокнат. Там до. Нокнат? Да. Да. Дигаш ли го? Да. Дай ръчкам другите, давай, давай, направо ръчкам. Дай патрони, куци, дай патрони, дай патрони за пол път, нямам никакви. Да. Давай, ръчкаме, ръчкаме. Значи бамата такова. Тери, тери, глемиста има, глемиста има. Трябва отвора... Имам френзи фарм, скачаме във френзи фарм, трябва отвора... Коце, коце, коце! Сер, честор, амо бокс. Ниш, шест, чете? Трите! В гръб ма изкърчка! Добре, момчета, ще пусна уин... Това тим ръмбо... Ще пусна тим ръмбо и... И скача на френзи. Чакате, на мене и не му набих нищо. Давай, коце! Не! Взимай карта. Дай се бъм, дай бъм. Може да ме работиш някак се? Бързо! Има ли? Има ли кой? Кой колко марки има от тебе? Нула! Това е на тоя! Как е аз е тя 250? Ми това е на печарата. Нали на партия си се пускаше? Да бе. Да. Ко си, ама е будни?
Така, няма как да има. Айде, брата, реумирайте, бе. Чико, те ли са? Бъл, бе, коте! Момчета ще лепне. Малек, чете, брат. Ти по напред на коя игра? Да, да, да. Изчистиме цяло свет там. Да, изчистиме го. Чисти два, аз съм тъй, чисти тъй кило, аз съм два. Аааа, вече гръм.